Здравейте, потребители на YouTube, VBOX, аз съм Dragon Killer Hicks, а тук при мен е WTF. Това е първи епизод, нашето играе на един мап. Ти Хилбрайн ми нещо така. А ти сложи ли си тих чапата? Не. Си патиш, вау, трябва да пиеш сега. Ти е първия бос. Ти е първия бос. Нали бе? Ребро. Видя ли ми скина новия, бе? Ако искаш ти вземи меча, ама ми дай диска. Добре. Grab the quest log. Окей. Че ги вземай. Аз ще ти то там и това, значи то е терен сет, ангелик сет, демоник What сет. the fuck? Значи, първия по сила сет е Това е новият ми скин. Танак, Сенекти, втория ангелик, третия демоник, най-хубаво. Това е личен, единствено човек. Виж бе, enter tutorial, press this button to start your adventure. Да, бе, да. Да, отново трябва. Туто. Сега тук трябва да има един чест, Ето го. ограбва и тук е два стека. Ей, дай на мен една. Аз се ги взех. Сега тук и се приготви за файт. Само малко да се оправя настройките. Уоу, какво ще... Дали? Какво ще има тук? О! Някакви зелени хора. Ой, Чай, че мен ми лагна програмата, няма да я показва. PvP в сервера има ли? има PvP в мета, да знаеш. Ой, защо всички лопатаджи гонят мене? Не знам. Няма да е лошо да ми помогнеш. Дропна ми картофче. Не, гнува плът, ама изчезна. Чай да оправим нещо. Видео ми остави. Напред! Давай на малко. Назад! Назад аз се. Виктор Сейс. Help of staying. Добре. О, Аз съм Виктор в играта сега. Мри, бе. Зомбар. Ти ще троши колко са. Ние в момента сме срещу един бос. Ще те фъкъп. Юсък. Дропна ми каменен меч. Ядах картоф. знаех, че ми лагва и не мога да ги видя на клипа. Няма да са. Ето е мръсно зомби, бе. Колко спалната сити ми. И що се върнахме, бе? Как искаш? Добре, по-голям. Хубаво, по-голям предизвикателство. Чай и сам за малко. Взех сега един изпитвай. Ооо. Аре, бе. Ого, вече ги помлях. Като нямам лак, ще ги помля сега. Да, сега рано ти бе. Майнкрафт. Сега трябва да се Нямам лака. Вече има лак, това е гадно. Да, бе, зомбита брониран като рицари. Меча като се щупи, какво правим? Вече имам два. вземам друг. Ако нямаме друг, бием с ръка. Аз мога да го поправим. Те ми дропат меч. Какво правите и зомби? What the? Спамва вилиджъри и ги превръщат зомбита. Уоу, това е малко дяволито. Изчакай малко. За да чакам, аз трябва да спасявам газа на селяни, защото пък... О, два селяна. Сериозно. Сериозно, то или трейдвате? Не. Какво искаш? Уоу! За 4 златни къша. Тук има два каменни меча, ще дам после Дай други. на мене. Your personal storage. Това изглежда къщата ни. Това не е къщата, да, къде има? Аз чай, сега ще го метна. Абе, знаеш какво стана, бе? Те селени се спамваха и зомбитата ги биеха и ставаха пак зомбита. С зелени брони да бият. Тото е било идеята. Това персоналният чест е нещо, като сме в къщата, ще има пак такива и да си ги. Ами трейдваме. Да, се каже. А ти за кой? Кое?
Те са тук капаци и други работи. Не, такива. Аз самия сега малко сподявам. Чай. За фон. То с роден влез ще го пази, той не трябва да чета първи квест. Квест план. Сей Виктор Алхимски Хрен. Да, вече го изпълнихме. Квест to head to the Skeleton King. Сега трябва да убием Skeleton King, той е втория бос. Ето го той нещо в земята. Влиза в земята и аз не го виждам просто. Нещо голямо. Дропна ми златен меч. Добре. Искаш ли лудения? Аз имам сега. Ще се изхъби. Ето. What the fuck? Shit. Голям shit. Да, бе! То си със Сумагиосън. Сумагиосън е човек, виж го. Човек от каменния меч би повече демиджове. Що ма уби, бе? Не съм да уби. Емри има PvP за разпи без да искам. С тебе ще... Да, сега... Бъде реч на сървъра да махне това. Нищо няма махаш, въпрос ще гледаш да нацепиш. Защото после аз тебе ще нацепя. Сигурно си бил на малко кръв и аз съм искал да ударя. Добре бе, Тос как влиза в земята, Тос? Къде бе? Ето зомби влиза в земята. Ето гледай, как излиза, гледай, ще го прави, влиза в земята и не мога го убия. Аз в момента не по зомби не виждам, там обаче съм много малко кръв. Ще умра, защото той се е да. Дото и с Сумагиосъния меч влиза под земята някак си и не можеш го убиш. На мен златния ми меч вече идиот той да изхъби са. Кой ти казах, аз сега ги би с дървения пък. Не бе, вземай си, сметнах ти. Гледай, виж дето, гледай сега, гледай. Мъч, този път. Човек, той не може го... Ето, влезе под земята. Влезе под земята. Зато и ти говоря, виж сега как ще го убил. Чао, дръпни се, че... Той ще ни нацепи. Имам идея. Чай, разиграй го малко. Разиграй го малко да се качим на капаците. Да го нацепим там. Там ще... Тук, примами го. Преследвам. Ти казах, примами го, идиот. Сега аз трябва да го примамвам. Кой го знае де са? Ето го. Да. Чакай, идва ли към мен, защото не го виждам. Ще строша аз на тебе колко. Мозък, примами го горе да се качи, да не си играем да ни биде меч. Примами го тук. Един път да го... Казали са, сега ще строша аз на тебе копичката. И пусна ми бронички. Какви са? За тебе са бутушите. Семи, тайм. Да, бе, твоите сигурно не е изхабено. Трябва да пуснем Skeleton, да убим Skeleton King. Хубаво, малко ми е чудно как ще минем покрай армия от 10 още толкова. Те не са чак толкова силни, ама малко гадни. Ще тука, бейби. Дропна ми. Дропна ми меча си. Бягай! Спасявай се. Аз ще помагам, ако ще умреш, човек. По-добре си стой, ще умреш. Ще умреш, казвам ти. Кой ти казах? Аз съм убиецът на убийците там. Аз ще ги накълтам. Сега, какво правим? Имам едни такива... Айде, сега те не мога да ги направя нищо. Човек! Проблем... Ето! Бой на скелети! Да, аз съм зато с бронета. Опа! Сдобриха са. Вземи! Чинули са при. Вземи, бе! Аз ти казах, вземи този демидж. Вземи те си. Ти пак вземи те, аз бутушиш, за Бога, че ма дразниш. Сега трябва да отиваме към... Дай малко тук да ги попребим, че сега... Аре бе, тук може да има награди, аре да ги поизпотрепим малко. Нали видя, че селените трябват за кока или такви работи, аре тук да ги цепим, че...